Къде кака Габи, бе, мучка? Мучка, ей, къде кака Габи? Къде кака Габи? А? Я? Виж каката снима, кака Габи те снима. Не ме хапи. Ела тук, ела. Ела. Аре, виж. Ей, бандит. Бандит, къде е камерата? Камерата къде е? Виж. Тука. Гледай го какво прави. Мучка, ела тук. Аре, моето момче. Аре, ела тук. Мучка. Муки. Аре, моето момче, ела. Ела тук. Ела. Ей. Страхлю. Палячо. Аре, ела тук. Ела. Ела тук, палячо. Хоп. Аре, ела тук. Не е там, защото на леглото не. Не на леглото. Не. Ела тук, ела. Аре, ела. Ай, скачай са. Ела тук. Скачай са. Напри килимче. Как скача килимчето? Не можах да ги снимам. Не снимай го. Ела тук, Муки. Ела тук. Муки. Айде, момче. Ела тук. Тежко. Тук. Габи. Чакай, стига. Отдалече, далече. Аре, ела тук, бандит. Аре, ела да фаща лече. Аре, ела. Чакай. Не там. Чакай. Ела тук, бандит. Айде. Стига толкова. Айде да те прибираме. Айде.